видеоклип и да започваме. Така, първо да се представя. Аз съм Йорданка, снимката ми е ето тук отгоре, надявам се да я виждате. Днеска снимам видеоклип с това приложение, което ми препоръча Йоанна Иванова. Благодаря ти много, наистина много ти благодаря. Ти ми помогна, за да успея да направя нещо. Да се усилим звука трябва. Така, сега да започваме. Майнкрафтът. Що се е превърнал в такова човече, не знам. Така да започнем. Времето, за което ще снимам максимум, ще бъде 15 минути. Ако някой влезе в стаята, не се сърдете, просто в момента не ми е толкова удобно да снимам, но въпреки това аз ще снимам. Така, да започнем да играем. Така, да се създадем сервер. Версията на Майнкрафта ще се смени, но за сега ползвам тази, защото тя ми беше набързо, нали, да мога да изтегля и да почна да снимам. Тя беше, нали. Сървърът ще се казва, как да го кръстим, ще се казва Данито. Така. Не. Така. Да започваме. Първото, което ще направим, ще съберем дърва. Ако навиждаме наличието на овце, ще ги убием. Те ще ни помогнат да си направим легла. След това ще пренощуваме. Ако успеем да си направим къща, добре. Ще трябва да справим с сечива. Ако не успеем да си направим къща, ще пренощуваме в някаква яма или пещера или нещо такова. Така, да започваме. Добре се пак. Опа. Както виждам, яко е, не е зле. Да започваме нагоре. Аз не обичам тия гори, защото ще отнем малко време да се намеря една хубава горица. Не много време. Ох. Овца. Наличие на овце, казах ви. Убирайте ги. Те няма да са ви излични. Вълците, не ги удрайте. Ще ви дам съвет. Ги ударите, няма да се получи добра реакция. Там овца ли има? Ако има овца, ще е добре. Не, това... Да, има овца. И аз ще взема мисълта. Имаме 3 овце. Убиват малкото. Не ги срам. Аз събрах вече 3 овце. Тикви. Тиквите може да ви потрят, може да не ви потрят, може да ви потрят, ако искате си направите маска. Влизаме в менюто. Айде. Не мога да улуча копчета. Чай, трябва да се оголемя размера на копчета. Хайде. Така. Къде беше? Извинявам се. Малко ми се доспа. Но се извинявам. Не извинявам се. Така. Къде чувствително сме? Аха. Така. Готово. На 100%. Всяко не стане. Така. Мисля, че копчетата са много по-добре.
Да продължим. Тук имаме тикви. Да, щях да ги взема. Забравих малко. Хайде. Вече на ден ще има по много клипчета. Ще снимам най-различни. И ще очаквам абонатите ви. Тъй. О, шугар. Извинявам се, наистина доспам се малко. Извинявайте, ако наистина съм ви подразнила с тия звуци тук, ама... Какво да направя? Тъй, качваме се нагоре, кът бабите. Не, трябва да побързаме. Все пак за това време тече. Айде, чак. Може по някой път да снимаме с сестра ми. Това ще ви забавя. Между другото, колкото повече харесвания събирам, толкова повече видеоклипове ще излизат на ден. Колкото повече харесвания набирам, толкова повече ще размислям да играя с хора. Като, например, сестра ми, тя обича да играе също Майнкрафт. Аз се приучих и аз се научих. Моля, харесвайте, абонирайте се. Хубавото е, че започнах да набирам абонати. Не много, обаче по един-два поне набрах. Те ми помагат. Дават ми увереност. След малко към края ще оставя няколко минути да мога да ви покажа абонатите. Пак ще ги показвам. И пак, защото аз обичам хора, които се държат на думата и знаят какво правят. И хора, които няма как да кажеш, много сте тъпи за какво се абонирате. Все пак аз го харесвам ти нещо. Тъс гледка кейфи направо. Тук си имам къща ще е готино, но няма да имам тук къща. За сега намерихме си място, намерихме вълна. Сега ще скоча тук. Добре, това беше долу-горе добре. Глина. Добре да... някакъв начин. На мене сега не ми трябва много. После ако трябва, мога да се гмуркам да търся. Да продължим. Тук навсякъде ли е така? Гази. Хора, погледнете само. Ето и цялото е само и така, без да може се качиш. Самата почва се я рази. Сложа тъс тиква и после ако трябва тиквата, ще дойде да се взема. Така. Хора. Така, това е рай за цветята. Наистина, където да се огледам, сигурно ще виждам само цветя. Тъй. Ето, къщата ми ще бъде до това езеро. Това е езеро, нали? Да, езеро. Това е езеро. Ще имам наличие на вода, ще имам наличие на цветя, ще имам наличие на красива гледка плюс той. Сега да събираме дърветря. За този клип само ще направя сечива и легло. Хайде. Какво става, бе? Някакъв бъг се получава малко, но... Ето и дърво ще ми стигне, наистина. Една пещера. Както казах... не, това не е пещера. Ще напухам тук. Тъй, да спра малко да шума. Ще издълбая една яма и в нея ще напухам и ще разкопая до камъка и после ще направя сечва и легло.
трябва ни работна маса. Трудно би да натискам отдолу менюто, да ви кажа. Стана. Ще свикна постепенно. Защото до сега, до сега съм играла на таблет и, нали, свикнала съм. И сега ми е трудничко. Така. Тъй, легло вече имам. Пръчки имам. Първо, не си правите дървен сечва, направо си направите една кирка. Това е съвет от мен. Вземете си я. Така. И започнете да си дълбаете камък. Докато не стане 20. Ще ви кажа защо 20. Чайте да видя колко събрах. 13 събрах. Ако чуете някакви звуци, баба ме обяснява на сестра ми по-български. Оттатък чучо ми и дядо ми гледат новините. Такова положението. Аз съм в средната стая, сега съм на село и снима. Стъмня се. Тъй са 24 да стана, но желателно да са 20. С тях може да си направите всичките сечива, стига да имате и дърво. И ето, останаха ни 5. От 24 махми, нали, по-точно ви трябва 19. Точно, ако искам да сме точни, нали, точно 19 ще ни трябва. Така, печката, къде е печката? Трябва да побързам, стъмня се и зомбитата ще... Знаете ли какво? И така ще направя. Нали, той приготвяме, че... Нали, чакайте. Сега тъй. Не, камък. Тъй и тъй. Стана само едно. И отгоре това не трябва да сложа. Така. И сега скелетите мисля, че няма да напритеснят. Поне така си мисля. Да се наспим. Лека нощ, приятели. И това беше видеоклипът за днес. Утре ще продължим. Ето ги сечвата, те са умени. И да излизаме от Майнкрафта сега. Хайде телефон, хайде. Така. Да влезем в YouTube да ви покажа нещо, което исках да ви покажа все пак. Това е каналът. Не каналът. Момичетата и абонатите ми. И те да го кажем по-точно. Хайде. Така, това ми е моят канал, На телефон снимам Lenovo Vibe C. Ако искате марка, повече нещата и да ви казвам с особености, тъй моите видеоклипове. Тъй. Чакайте. Тъй, ето. Да пуснем кой канал? Чакайте, тук да пуснем. Първият абонат. Един от абонатите ми, ето на таблет снимах тогава, един от абонатите ми е ето Елена Иванова. Нали ето, така, връщаме назад. Сега, вторият ми е едно момиче. Сега забрах къде се оставих работната маса. Сега ще ви го покажа. Казва се Йоана Иванова. Това са абонатите ми за сега, като гледам. Аз така виждам. Я да видим друг абонат имам ли? Правих работите, извинявам се, но така... И другия е пак Елена Иванова. Той също. И чао!